найде момчето, отлом пак му върви с 300 БМВ-то. Вали гърми, а на найде маняк пак му върви. На финала ще ви чака. Рак-так-така, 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 чупи мътъка. Рак-так-така, так-так-така, с моята кака, мадафака. Рак-так-така, так-така, рак-так-така, чупи мътъка. Рак-так-така, так-така, с моята кака, мадафака. Вали гърми, на найде небо, пука душмани.